Да, също така подходили изходът от днешната следва край децата от Стендаровски. В интерес на процеса, в интерес на сложеността на цялата ситуация, донесох на Зенички заключок да председателът при съобщение информира явността за това, що денес не се зборуваше. И деновите, които се следват, които са пред нас, имате допълнителни информации за това, как се развиват настани. Поне што е важно, дека до овој момент се уште нема тоа. Кои се датумите? 19, 20, 20?